Вече започнаха продажбите на Opel Adam ROX. Автомобилът с трислойния мек, прибиращ се с помощта на електромотор покрив Swing Top, има увеличено с 15 мм окачване и пластмасови предпазни елементи по купето. Задвижването на мини кросоверът става от еднолитров екотек с директно впръскване на горивото, който се предлага в две версии – 90 и 115 конски сили. Средният разход на гориво е 4,3 на 100.